Най-големите инвеститори в страната за миналата година са българите в чужбина. Те са изпратили на свои близки 2 милиарда 250 милиона лева. Голяма част от тези пари отиват за закупуване на имоти. За сравнение, чуждите инвестиции в страната за 2017 възлизат на 1 милиард 850 милиона лева. Кое е интересно? Тук виждате, че накрая 2017 година вече този размер на изпратените средства от чужбина, от наши съграждани, които работят извън страната, вече надхвърлят размера на преките чуждестранни инвестиции. Виждате, че те са, да, вече сериозно надхвърлят. Като имате предвид тук и следното нещо, че БНБ отчита само преводите над 2000 лева и също неотчетени остават и тези, които се внасят кежа. От Българската стопанска камара са направили подробен анализ на инвестиционния пазар у нас. Ето какво показват резултатите. Тотален срив на чуждестранните инвестиции в България. За последните 10 години преките чужди инвестиции са намалели 10 пъти. Пикът е бил през 2007 с рекордните 17 милиарда и 700 милиона лева. В началото на първата година на нашето членство в Евросъюза, 2007 година, почти изцяло инвестициите са били всъщност резултат на преки чуждестранни инвестиции. Тогава е пика, тогава е максимума. Те са определяли въобще инвестициите, размера на инвестициите. Виждате с червеното стълбче как този размер постепенно спада. По години, за да се стигне до 2017 година, това е в милиони лева. Като го разделим на две, виждате, че 2017 година спада към 900-950 в евро, обърнато в евро. Въпреки спада на чуждите инвестиции, икономиката ни бележи ръст. Той е от 4%. Проблемите пред привличането на инвеститори се оказват липсата на квалифицирани кадри, лошата инфраструктура на места, бавното свързване към комуналните услуги, бавното правораздаване, корупцията, отчитат от Стопанската камара.